Здравейте, приятели, сега ще ви покажа моят сървър на Майнкрафт. Вече е 1.8 бета и едно. Ето го. Аз в момента съм с Toolmania Items, който влезе в сървъра. What the fuck? Това тук са тикви, а там има построени градчета, само трябва графиката малко да се зареди. Има нови лиани, можете да отглеждате лиани. Това е голям апдейт. Като в реалния живот имат, ако издете неопечен чикън или отвъдете пада от зомбитата, ще заотровите. Аз затова ги ям опечени. И ги читам по-скоро, да ето вижте Toolmania Items. Вече 1.8. Може да бягате, ето вижте, по-бързо, да искате два пъти W. Ето, така, вече стават малки като гилияните. Те биват за украса. Доста е готино, има и нови стъкла, вижте ги. Това са старите, когато ние не читвахме, сега читваме вече. Но си направихме Toolmania Items, ни е кеф. Вижте честовете как вече се отварят. И има нови Iron такива. Такива стълбички от брик. Сега ще ви покажа, но съвсем съм го разкривал, обаче ще го разкрия сега. И като гледат другите хора в сървъра, т.е. Стиле 7 Рон, Dark 5.9, който преди беше котито. Аре. Ето го виждате ли? Тези сърца са си направени в миналия оборот. Бъгна се, не знам защо. Бяха в такова сърце, живеехме. Вижте, това е доста много по-голямо. Вижте там да има подземно. Айде. Ще направя мост по-голям. И с новите оградки, които могат да се отварят като врати. Това е много готин апдейт, почти като в реалния живот. Как паднах шрифт, бе? Ето вижте колко се приближавам. По-голям става. Ако ви харесва моят сървър, ще ви дам IP-то и хамачето. Все още си нямам реално IP. Защото не ми се плащат пари за реално IP. Може да си взема реално IP от хамачето. Уау. Shit. Доста е готино. Да играят вече на 8, тя е по-реална от всичките Майнкрафт, които са правени сега. От 1.0 до 1.8.1 бета версия. Така че това е доста готино. Ето вижте, да, когато ударите прасетата или някакви други животни, те бягат. И когато ви видят, бягат. Вие сте го ударили като пак в реалния живот. И като това е много реален апдейт. Изтеглете си, ако не сте втори с апдейт, нали, ако не знаете по Майнкрафт, много сте достанали с материала. Ето виждате ли какво ще бяга в вас? И вече с по-голям нос. Това ме дразни. И ви дава такова, което почти не ви стига. Аре, къжве. Оп. И повече джампът. Ето го, пак също градче като миналия път. Ето и отгоре се качваш най-много. Добре, това тук е ново вече.
Виждате, това са тук новите стъкла, по-тънките, как се получават. Всичко едно и също. Да, ето го така започваше, обаче това днес е много по-голямо. Чуйте, както е снимано в Майнкрафт. Той има толкова пръсета. Уау! Това е нещо сериозно. Тук е нещо сериозно, защото не мога да хода. Бъгнато нещо. Значи ще се тръпна. Вижте, ето ги новите оградки, ето ги печки. Лава. Уау! Дърво. Уау! Тук мога тъпо май. Така къщата. И това беше от мен. О! Довиждане.